Здравейте и добре дошли в креативен живот с мен, Христо. Днес на Гости при мен ще бъде Свилен Начев, който е най-вече разпознат като стрит фотограф в България, който е печелил награди, който също така преподава с фотография и един от хората, които мен лично ме запалиха по истинската стрит фотография, за която ние днес говорихме. Свилен, освен това е и а, музикант, но е нещо, с което не наблегнахме в а, а, този подкаст, но пък говорихме за това защо е важно да бъдеш не само фотограф, ако искаш да бъдеш фотограф. С него навлезнахме доста навътре в темата с фотографията, надявам се, но не твърде много, че да не ви е интересно, ако не се занимавате с фотография. Но ако се занимавате, обещавам ви, че има какво да се вземете от този подкаст, защото са неща, които аз лично съм се взел от творчеството на Сфилен. Също така разгледахме част от него и обсъдихме някои фотографии, защо са добри и той разказа как ги е направил и къде ги е направил с малко повече детайли. Преди да ви оставя в този разговор, без много да обяснявам предварително, а, ви приветствам, ако искате да се абонирате за най-новия ми нюзлетър, който се казва от хубавото и споделям доста хубави и интересни неща, които намирам и са ми полезни, както споделяме тук в подкаста. И ако желаете, може да ме подкрепите в Patreon и така нататък. Благодаря ви, оставям ви да слушате и гледате. Добре дошъл първо и много благодаря за, че прия поканата. Аз ти благодаря, че ме покани изобщо да, да, да кажа мой, на част моите мисли в твоя подкаст. Ами много яко да видим докъде ще стигнем с тях. Yeah. А, надявам се момента да ни слушате и да ни гледат и други фотографии, които предполагам, че заради теб нали, ще дойдат хора, които са привлечени от стрита като цяло, тъй като аз вече те представих като стрит фотограф. Ами, аз, аз пък друго се надявам да, да, се разшири аудиторията ми, да ни гледат само фотографии. Да, ами понеже ще има, ам, ще има и други хора, не че имам огромна фен база, но ще има други хора, които слушат убеден съм mm. и са лоялни, а... Лоялни е много, но... много странна изключно. дума. Да. да. Лоялни към, към, твоя подкаст. да. Странно е. Да. Да. Но не знам, може да ти е писнало да отговаряш на това въпрос и да почвам много като гала. Но би ли казал какво е за теб стрит фотографията? Как би я дефинирал? Тъй като не е тайна, че едно от първите докосвания а, за мен към истинската стрит фотография беше на твой въркшоп, uh -huh. тук в България в фотосинтезис беше организиран и там така аз лично успях да си отворя очите за някои работи и благодаря на, на работата, която а, ни показахте тогава и обсъждахме всъщност повечето беше до голяма степен задаване на въпроси. А, успях да, да, да си изградя някаква друга представа, различна от тая, която имах. Така че много се радвам за хората, които слушат и гледат, да кажеш какво за теб е стрита, как го дефинираш. Ми, това е въпрос, който ние можем да говорим общо, защото сигурно цял ден. Да. И много трудно така се дефинира. Дори много спорим постоянно какво е това стрит фотография. Даже аз, аз не харесвам не знам дали знаеш, но аз изобщо не харесвам това понятие стрит фотография. Нямах представа. Така ли? Да, не знаеш. Ами ще ти кажа защо. Защото много ограничава това, думата стрит, също да. ни ограничава само до едно място. Да. И едва ли не, че тази фотография само може да се прави на улицата. Да. Което е голямо безумие, защото тази фотография може да се прави навсякъде. Да. И а, тя не, не е ограничена само до просто улицата. И а, не знам дали знаеш, но... Тази фотография едва ли не е един от първите жанрове, изобщо, които от началото на фотографията е тегер, дори е снимала едва ли не е улицата и може да се сметне, че това е фотография, но аз обичам да казвам, по-скоро ти знаеш, че ние с Пенко много говорим за, за стрит фотография, правим и въркшопи с Пенко Скумов. Между другото, малко ми е странно, сега, че съм сам, и не съм без него. Да, другото, да, аз не на... го споменах, но и на уркшопа като бях. Също бях Той беше бях там на лекцията, да, да. и въобще а... и от Пенко също доста съм попил. Да, да. Да. Пенко е страхотен фотограф и лектор, и философ, и еродит. Дори тази... и музикант, разбира се, като... като мен така се занимаваме и с това нещо. Но, к'ва ми беше идеята: а, ние много, много хубаво се допълваме, когато така, говорим заедно. Да. Така. Когато говорим заедно, нашата, изобщо, нашата концепция за, за това да обучаваме изобщо, когато говорим за някакъв преподаване, някакъв вид преподаване, това е дискусията. И да, да си прехвърляме топката. Единия говори нещо, другия се сеща и той добавя. Или пък дори някой път се случва да спорим за неща, да. което е много готино. Нещата не са еднозначни никога де факто. Да. Та, връщам се на темата и тъй като ще подходя малко като лектор, че в България има а, такива опити да се каже, какво е стрит фотография, така. и един от опитите е на. А, то не, че е опита, ми той така е наричал тази фотография. Професор Румен Георгиев Рум, който е основателят на: катедра фотография в надпис, той нарича тази фотография, фотография на ежедневието. Така, това е добро. Много хубаво. Да. Много хубаво. Де факто, фотография на ежедневен живот. Може да снимаш всичко, не си ограничен от място. Да. Ти се фокусираш върху, така ще го наречем, малкия човек. Да. Нямаме значимо събитие, което ме напомня за другата дефиниция, която е на Петър Боев. Петър да. Боев е писал една книга за сега точно, как се казваше, книгата История на фотографията в България. Ли? Както и да е, тя е в два тома. Интересна е, може би, един от трудовете, който е изобщо за, за фотография в България, като исторически труд. Той нарича тази фотография несъбитийна репортажна фотография. Но несъбитийна. Да. Защото? Защото ние не се концентрираме върху някакво специално събитие. Така. Първо. Да речем, репортажът, а, ако говорим за, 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 тези три жанра, документалистика, репортаж и стрий фотография, те де-факто са едно в, в, себе си. Това е фотография, която е, ти отиваш на мястото, не режисираш нищо, просто заснемаш какво се случва. Да. Обаче, разликата е в обекта, в който ти заснемаш. Да. Репортажът се концентрира върху нещо значимо като събитие. Да речем Президентът има в момента някаква реч и ти да. трябва да отразиш това събитие. Ти се концентрираш върху това събитие, което е значимо само по себе си. Да. Документалистиката нещо специално. Поне аз така бих е дефинирал. Пак, пак нещо конкретно. Да речем някаква по-абстрактна такава тема, примерно, екология. Mm -hmm. Ти се концентрираш пак върху нещо такова, искаш да направиш. А, а, снимки, които са в някаква серия, като а, върху тази тема. Или примерно а, снимаш а, живота на някое семейство. Документираш. Пак оставаш документ от, от това събитие. Да. Тоест, ти си бил там, присъствал си и го документираш без, без да се намесваш. Да. А пък стрит фотографията не, не събитийна, репортажна. Тоест, ти се обръщаш към обикновения живот, и снимаш неща, които принципно не са важни, а, някакви значими събития. Да. И тук е място да кажа а, един много интересен кадър, който ние с Пенко много даваме за пример, а, който после може да го намериш да покажеш в, в видеото. видеото. А, коронацията на крал Джордж VI да. на Анри Картие да. Всъщност той. Загърбва коронацията и М. започва да снима обикновените хора. Хората как гледат коронацията? Да. Значи да. ти даваш име, че ти си на коронацията, обаче ти не снимаш кралят. М. Ти снимаш хората и там ще видиш един човек. Хората са седнали на една каменна ограда и всъщност се отдолу спи един човек във вестници. Да. Което е великадар всъщност. Това е нещо като есенцията на тази фотография. И затова е на репортажна. Това е интересно, но защо се нарича тази фотография стрит, всъщност? Знаеш ли защо? <laughs> Сега ще ти кажа. 70 60 70-те години в uh, Нью Йорк, значи в началото всъщност, uh, началото. преди Втората световна война, световната столица изобщо на изкуството е Париж. Там са да. се развивали нещата, това е да, даже и столицата изобщо, на... където се е родила фотографията, на... не знам дали знаеш, но там в Академията на науките е представена фотографията mm -hmm. 1839 година, Луи Дагер, неговът, неговия процес нали, направи една фотография, в същото време Талбът открива един друг процес, който е, Калотипия той е нарича, както и да е. Преди Втората световна война, ам... Световната културна столица е Париж. Там са били основно фотографите. Mm -hmm. Примерно имаме Адже, Южен Адже, имаме Брасай. Брасай имам в къщи на хладилника на негова снимка. Да. да. Той, той Inga, снима по улиците да. на, на Париж. Имаме Анри Картия Бресон. Да. А, много от... Американци отиват, всъщност, и живеят а, в, в Париж. Там е световната столица на сюрреализма. Да. Не знам дали знаеш. примерно Рей, той е бил художник, който е mm -hmm. американец, но всъщност той работи в Париж. Mm -hmm. Изобщо ця, цяла тази сюрреалистична група, която се а, основава Салвадор, дали. А, ще забравя някой. Съответно, е, разбира се, толкова имена. Да, доста имена са, но нали, най-важният от сюрреалистите е Манрей съответно. Mm -hmm. Всички те работят в Париж, обаче после Втората световна война, това ми е идеята, нали? че ние след Втората световна война имаме преместване на тази културна столица и тя отива в Нью Йорк така. вече. Нещата малко се променят. А... Музея на модерното изкуство е открит, съответно фотография влиза в музея на модерното изкуство. А, разбира се. Да. И така тя вече, фотографията вече е едва ли не е, нали, призната за изкуство, защото имало е спорове, нали? Тя е изкуство ли е или е просто нещо, което се създава в някакъв механичен уред, нали, като фотоапарата. Но, щом, влезе, щом е влязла вече в музея на модерното изкуство, тя е вече изкуство, съответно. Има една много интересна групова изложба, която се казва The Family of Men. Mm -hmm. Едуард Штайхен събира тази изложба. Той е бил първият uh, uh, шеф на отдел фотография в Музея на модерното изкуство. Да. 60-те години обаче в Нью Йорк излиза една нова група от фотографии, инспирирани от uh, фотографията на Робърт Франк. Робърт Франк е американски фотограф, който края на 50-те прави една много, много интересна книга, казва се The Americans, mm. която е задължително общо взето, даже вече книги се пишат тази книга. Фотографии инспирирани от него, като Дайан Арбас, като Гари Уиногрант, като Ли Фридлендър, Започват една такава вълна, която те са инспирирани от Робърт Франк и тази, тя се нарича Снапшот естетика. Да. Това е фотография, която изглежда се едно така не толкова прецизно направена. Ти започваш да снимаш обикновения живот, обаче по един такъв начин, малко... Точно думата е не, не, не толкова прецизно на пръв поглед, обаче. На Сам, първ поглед. Само на пръв поглед. Да. Фотографията става а, а, да уловиш момента, нали това клише? Да. Всяка, Сякаш момента, да оловиш да момент става по-важен, от примерно каква е композицията, въпреки че композицията също никога не е маловажна. Да. А, та те започват да, инспирирани от Робърт Франк, започват да снимат а, а, непознати хора съответно. Те искат да снимат то, точно този обикновен живот. На улицата. Да. Не че на улицата. Просто там е най-естественото да. място, ти най... да срещнеш хора, да. които Особенно не в, познаваш. в Нью-Йорк, Нью е. да. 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 И, и най-естественото е да отидеш на улицата. И съответно, хор... не знам дали те започват да я наричат или кой започва да я нарича. Но определено инспирирани от а, тези фотографии нью-йоркските, тази фотография започва да се нарича стрит. Да. Обаче същите те, примерно аз, Уино Грант, съм, съм слушал негови интервюта и те казват, а, аз ви как, как съм стрит фотограф? Аз като вляза в а, зоологическата градина, злофотографи. Точно това да, нещо. Това е Просто защото, малко е глупаво, защото това е едно ограничение, ти само на улицата трябва да правиш тази фотография, едва ли не? Да. И, и затова и аз не я харесвам. Не го харесвам този израз. На български пък звучи още по-ужасно. Улична. Да, <правила> така. <правила> <правила> <правили> <правила> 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 <сък> <сък> да. И просто като видя някъде улична фотография, малко ми става неприятно. Но фотография <сък> на ежедневието... Ами не може да се наложи този термин, но ние си го говорим. Но, но... Той много добре описва тази фотография. Да, много добре описва. Какво мислиш за... за... Как да кажа... Проекти или страници, като например Humans of New York... Mm -hmm. Където там има снимки на улицата, но нали, трудно биха биха били категоризирани като стрит-фотография в смисъла на това изкуство, нали? Да. Какво е твоето наблюдение? Ти наричаш ли такива фотографии, фотография на ежедневието да. И да. как ги да. възприемаш? Ами като погледнеш реално, да, това може да се нарече стрит от гледна точка, че е на улицата. Да. да. Но ние тук говорим за една, за, за една специфична, специфична естетика на стрит фотографията, да. в която а, а, зрителят трябва да бъде отведен. Общо взето на мястото на така, събитието, така ще така. кажа. А пък аз наблюдавам, че тези фотографии са така снимат хората отдалече. Или пък да. хората знаят, че са снимани специално вземем се интервю. да а, те, те пак са, са снимани в среда, средата, нали, улицата там на място, но не мога да кажа, че точно това е стрит фотография, първо защото а, Наблюдавам, че Не, че не мога да снимам стрит фотография с дългофокусни обективи. Обаче перспективата като се промени и а, сякаш ние сме някъде далече, и сме някакви вуайори и То, снимаме сега. някакви хора, които а, искаме просто да. Да си откраднем някакъв образ от тях. Ние сме някакъв вид снайперисти едва ли, не, да. което всъщност на мен лично не ми допада, и да. не смятам, че това е стилистиката на, на стилис фотографията. Да. Общо, взето, а, обичам, смята се нали, това. Ако има изобщо някакви догми, че а, а, се използват между. 50 мм и 28 мм, може малко по-широки дори обективи. Да. Идеята е зрителят да бъде доведен на мястото. Да. Все едно, че ние съпреживяваме нещото. Да. Все едно, че ние сме там. Да. А пък това не може да се случи с дългофокусни обективи. Да. Разбира се, има и изключения. Аз лично съм виждал кадри с 200 мм обективи. Обаче, пак идеята на фотографът не е ние да покажем някой така, все едно, че точната дума е снайпер. Да, точно снайпер. А да. идеята е да се покаже някаква атмосфера, връзката в плановете, хората с обстановката и това, това е всъщност важното. Аз за това не приемам тези Сайтове ги нарека. За мен това не е чиста стрит фотография, въпреки да. че е на улицата. Да. Разбира се, това не значи, че е лоша фотография. Абсолютно, разбира. Или си. че. Те са много интересни. Например, в Хюманса в Нью-Йорк, аз съм сушо интервю на пече, не знам как точно се казва, ще забравям. Да. Той разказва как: а, точно по Коледа той а, не се прибира за празниците, живее сам по цял ден обикаля улиците, спи по няколко часа, за да търси интересни истории. Да. Но то там се случва така, че той а, прави интервюта на хората да и говори с тях изведнъж, е, което е много яко и много велико. Страхотно. Но е различно Точно. нещо. Да. Но е различно. Да. Докато идеята тук е на фотографията на ежедневието, ще ползвам сега този термин, <сък> е да накараме човека да се почувства в кадъра, вътре. Се едно... Го преживява да, начин. Зрителят значи. е там на мястото. Има един фотограф, който се казва Дейви Талънхарави. Той беше Магном фотограф, мисля, че от миналото година така беше да Имаше там някакви работи срещу него, мисля, че вече не е в Магнум. Агенция Магнум. Може ли да кажеш една скоба? Какво е Магнум за хората? И да, защо е ами Magnum? Агенция Магнум е много интересно нещо. не. <съща> ще кажа. Това е а, може би една от първите агенции, които фотографии се събират и а, а, те, как да кажа, те, те правят а, снимки по определени теми да. и после ги продават на списанията в смисъл, допреди до Magnum, каква е била идеята. Примерно, Life magazine те наема. <съкъл> или тайм-магазин, или което и да е примерно работническо тело. <съкъл> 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 <Магазин. съкъл> да, магазин, <съкъл> <съкъл> наемате, изпращате, някъде, плащате всички там uh, разходи и ти казват, ти трябва да заснемеш това събитие. И съответно, ти отиваш, снимаш. И после списанието притежава твоите кадри. Да, и ти си фоторепортер. Не, ти пак си фоторепортер и в другия случай, но ти не притежаваш кадрите. Така. така. А какво решават да направят Магон? Те решават да направят такъв кооператив. Mm -hmm. Първо са пет има фотографии. Робърт Капа, Анри Картия Бресон, Роджър, Джордж Роджер, Чим. Още, още, два, двама, съжалявам, да, че няма е, значение. Забравя, да Проверете си основателите на Магно. Те решават така, ние ще, ще снимаме събитията и ние ще продаваме кадрите на списанията. Да. Това е всъщност идеята. И ще на притежаваме на Правата. Да, ние, ние притежаваме правата. Да. Защото те са наши, наша собственост. Да. А, чисто бизнес план, но това прераства всъщност в а, една много специфична естетика, защото там се събират едни от най-добрите фотографии изобщо в света. Нали? Говорим за Робърт Капа, най-известният военен фотограф изобщо. Не знам, който не е гледал филма War Photographer, мисля, че се каже за него. Ако не греша. Но аз не съм, първо може да го изгледам. Чай се запиша. Чакай малко. Да не би да сгреши, защото War Photographer май беше за Джеймс Нахтуей, или пък за Робър Капа, как се казваше, как Да, виж как проверим, да, да, се прави. Ще го че нямаше ги проверя, ще да. ги напиша отдолу. Робър Капа, Джеймс Нахто е вече в по-ново поколение фотограф, който също е бил в Магнум. Та този колектив в началото започват само фоторепортери, да. документалисти, които снимат основно по войните. Отразяват да. и Втората световна война, и после войните във Виетнам. После а, в, а този кооператив, тази агенция се разширява. Има много повече художествена фотография. Има и стрит фотография, има и а, а, концептуална фотография вече. Може би това е едно от най престижният такъв колектив за фотография в света. Което продължава и до днес да, и бъде... да и, бъде. И до днес продължава да бъде еталон. Да. да. И да. доста фотографии там са започнали и някои, нали. Някои се от, оттеглят, разбира се, като всяко място си има и положителни и отрицателни mm -hmm. а, качества, така че нищо не е перфектно, както знаеш. Да. А, та какво говоря? Аз те прекъснах да разкажа за Magnum, ти трябва да кажа за един пич от Магнум, който е направил нещо, <laughs> за, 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 свързано с трите. Обаче и аз забрах да. това беше. Да. Исках да кажа, какво е Magnum, защото съм убеден, че повече хора няма да са чували. Да. сещам се, защо си казва Магно. Защо? <laughs> Като се събрали и е имал на масата шампанско, което си казва Магно. Да. <laughs> Те се го Да. да, това е всъщност. Аз не знаех и ето... се чурих какво да. значи точно. Да. Комично е малко, но е готино. Ами съжалявам, за това беше много лоша много лош подход от моя страна, да, да прекъсна мисълта на, на, ми на човек по този начин. Че... да. Ковти. Няма нищо. Случва се, като гледаме записа, ще се сетиш, ще ми кажеш. <сък> да, да. Но... Добре. Няма значение. Има голямо значение, разбира се, но ще го видим после. А, на, на, мен ми е интересно... А... Ще, ще вляза тук малко-много в конкретика. Надявам се хората, които гледат, да, да оценят и да а, се възползват от това. Забелязвам някои трудности при снимането на стрит фотография, а, която се споделям и с други хора. Едното е, като снимаш и ти снимаш непознати хора. Mm -hmm. И се чувстваш неудобно от това, че го правиш. Mm -hmm. а, изпитвал ли си такива чувства? Има ли страх при теб, когато снимаш на улицата непознати? и как се справяш с този страх и тази неувереност, ако е съществува? То, това е най-чест задания въпрос. ли? Да. Всъщност е втория, най-чест след, След камера да си купя ли? Да. толкова ниско няма да падна. да, първият е каква камера, втория е ти как снимаш тези непознати. ако каже, че няма притеснение, ще излъжа. Да, защото винаги си има притеснение, все пак среща, среща се с хора, които не познаваш, не знаеш как ще реагират, но това е някакъв а, вид а, тръпка, в смисъл, в която човек а, научава да, да потиска. Да. Но каква е основната идея? Основната идея е а, всъщност много проста. Това, че ако ти се чувстваш, че не правиш нищо лошо, и хората ще те приемат. Да. По този начин. Да. Ако ти се чувстваш като крадец, че ти да. им открадваш нещо и те ще те приемат по този начин, че, че всъщност ти си крадец, ти, че ти правиш нещо не окей. Да. Това е всъщност абсолютната истина. И в началото винаги е по-трудно, защото човек просто се чувства неуверен. Да. да. Сега този, като го заснема, а, какво, нали, ще каже ли нещо, няма ли да каже. Всъщност, фотографията не е нищо лошо. Тя, тя не прави нищо лошо. Абсолютно. Ти, а, аз дори това много често го използвам, на а, когато снимам непознати на улицата. И те ме питат, защо ме снимаш? Това е абсолютно естествения въпрос. И аз казвам, защото първо съм фотограф. Това ми е работата. Да. И после. Ме е хубаво, какво ще ги правиш тези снимки? Един ден ще направя книга. С тези снимки ще направя книга, което абсолютно не е лъжа. Аз всъщност да. това е... А, сетих се, всъщност, какво ще да казвам? А, Тъйде? за да. книгата. Да. Сетих се, а, като казах за книга. Това е същия фотограф, който бях забрал. Деви Там Харави, който беше в Магнум. Той каза, това е трябва да бъде целта на всеки фотограф. Накрая да направи една книга от своята работа. Това е нещо, което остава. Да. Да. Дейви Талан Харви, всъщност, в предния контекст, исках да кажа, най-добрите снимки, той казва, стават, когато хората забравят, че съм там. Да. И това е идеята. Ти, а, ние си говорихме предварителния разговор, че а, някой път може да общуваш. Да. Аз също го правя. Да. Аз дори. Държа те да знаят, че аз съм фотограф. Не съм от тези фотографи, които се крие mm -hmm. и така тайничко заснемва нещо. Да. Аз съм от тези фотографи, които държа всички около мен да знаят, че аз съм фотограф. Да. И всъщност аз съм там, тъй като те знаят, че съм фотограф. По едно време те забравят, отпускат се... И всъщност точно тогава стават най-добрите кадри, когато те забравят, че аз съм там. Да. Защото иначе им, има това... А, той човек няма как да не влияе на сцената. Ти си там като личност. Да. Просто си там. Да. Защото си там ти влияеш. Да. Но идеята е да заснеме човек най-естественото, което се случва. Разбира се по един естетичен и готин начин. Да. Та... Това, което ползвам, е казвам аз един ден ще направя книга и, и вие можете в тази книга да и също тогава хората много се отпускат и така даже им става приятно, което да. е парадоксално, защото на това, което ти казваш, много хора се притесняват и точно за това и всъщност те опитват а, теле точно така, защото отдалеч така никой няма те види да. никой няма да разбере, че ти снимаш да. аз дори снимам със светкавица. Просто няма как да си скрия. да също... Може ли да покажем всъщност камерата, която си доказва? Ами аз да държа, Ама Добре, има една светкавица отгоре. Ами да, да. И, и си кажется. викам, аз първия път на лъркшопа видях, той и пенко тогава снимаше светкавица. Тега ли, и, той да, беше и аз бях такъв, какво прави този човек. Смисъл, <laughs> ходим там, някъде минаваме и той дой, даже неговата мая държеше на да, страни. Да, ще, тя и тази може да си има. Цак, да. и викам, а той е през деня. И аз Товше това ли? беше при няколко години, нали? От... Аз викам, crazy shit, брат. So, аз в, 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 този момент гледах някакъв пич в YouTube, който ходи с 100-200 мм обектив и цака там в дъжда някакви хора с чадъри и си викам, феноменално, брат. Обаче нещо ми липсва, нали? Та, та така. Um, anyway, sorry за това uh, отклонение. Това светкавицата е интересно. Да. Защото аз аз отскоро съм а, член на един международен фотографски колектив за хора, които само с се снимат. Е, да, те ме поканиха да бъда член на този колектив, казва се Full Frontal. Не, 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 не а, друг, това... друг. Okay, Други. Да. Друг. Full, full Frontal, -frontal се казва, от целия свят е вече фотографии има страхотни и а, това е една така традиция между другото в а, фотографията да си снима с светкавица. А... Което е интересна традиция. Значи, а, това с книгата само ще вметна една вметка, понеже там следвам, гледам някакъв YouTube фотографер. Фотографер. Не ще мога говоря днеска. Да той си носи сега като го каза, ти се сетих, носи си малка книжка, принтната, с негови стрит фотографии да, и когато може някой би. има много претенции mm -hmm. и, или пък вече става много настоятелен и агресивен, mm -hmm. той му показва и вика, ето ти моя книга, заповядай, подарявам ти да. я, може би ако снимката стане яка, ще влезе и хората вече съвсем друго приемат. Така че това е страхотно. Това знаеш какво е? Какво? Психологически похват. Абсолютно е психологически да. похват. Той да. То ти се вдига и репутацията и авторитет и така нататък да, в очите на човека това е начин ти да овладееш ситуацията да защото има много начини да овладееш ситуацията да. въпросът е това е един от начините ти да покажеш че наистина си фотограф да примерно аз в началото а, това окава, нали, на, на наши лекции аз в началото ходих с две камери така знаеш защо да, да изгледаш професионалист А. Да. Виж, веднага, когато да. виж човек с две камери, той значи със сигурност е фотограф. Не една, две. Да. Едната камера тук висеше, другата така на рамо, с която снимам. Да. И когато виж човек с две камери, той със сигурност е фотограф. Да. Виждаш. Ето, ти да. се как се позиционираш в пространството. Да. Аз за това казвам, аз обичам да се показвам, че съм фотограф. Не да. се крия. Да. Това е много хубаво и психолог. психология. ще ми повлияе и на мен, защото... Понякога хората, някои, които ме познат, му възприемат като някакъв, който не му пука, но всъщност много се притеснявам, като снимам на улицата, изключително много, и понякога се чувствам, сякаш е нещо нередно, човек, такова. Ами това е, виж сега, това, а, а, страховете са взаимни. Да. Първо, и хората се притесняват, когато ги снимат, и ти се притесняваш. Да. Обаче, да, твоят, твоята а, а, задача е ти да направиш така, че те да не се притесняват. Да. Нали така? Да. И те да забравят за теб, съответно. Абсолютно. Така че ти трябва да им покажеш, че ти си един нормален човек. Френдли. Всъщност, фотографът е един нормален човек. Да. Идеята е, че ти трябва да им го покажеш. Да. Те не са задължени да знаят, че ти си нормален. Те първо те възприемат, примерно, като някой крадец. Да. Ако изобщо усетят, че си крадец. Ако си нормален човек, никой няма ти да усети. Виждал ли си хора, които снимат с телефон? Да. Приемаш ли като кръци? Не, не. няма проблем. Защото защо тогава фотографите са прияти като кръци? Интересно. Разбираш ли, когато да. им покажеш, че ти не си крадец, всъщност, и те, да. те те усещат като да. То идва от нормален. Той идва от okay, твоето усещане. То точно така. усещане. Той като кучетата, които ги е Абсолютно лаята. същото. цени кучета. Абсолютно същото. Каквото покажеш, това се отразява всъщност хората. Mm, mm, mm. Ако ти покажеш, че си окей, okay, да. И, и, те, и, те, го приемат като окей. Okay. някои хора излизат да снимат по двойки, примерно, или по малки групички, защото... По-спокойни да. по са, по са. Да, uh -huh. по-смели са и хората, като вие, че са групичка, решават, че са някакви туристи, примерно. Нещо. Може и това, да. Но е различно, когато се сам е различно. Съвсем различно. Аз лично предпочитам сам да снимам. Uh -huh. Защо? Защото мога да се концентрирам върху всичко. Да. Когато сме двама си говорим да. за разни работи, мога да пропусна нещо, да. така мога да се концентрирам и някакви работи, които никога всъщност не съм виждал, мога да се опитам да ги видя по нов начин. А това всъщност е едно наблюдение на света, нали така? На мен затова Точно. много ми харесва фотографията ти... защото ти просто наблюдаваш и присъстваш и се изключваш, забравяш, ти не си важен в този момент. Особено ако си някой човек mm -hmm. с голямо его, е много хубаво упражнение. <laughs> може би. А, но това ли, е, това ли е, как да кажа, нещо, което те грабва да го правиш, наблюдаването, или и, и мислиш ли, че това е едно самотно хоби? Според мен това е а, комплексно, комплексен е отговор. защото първо, де-факто това, което си говорихме и предварителния разговор, което ти казах, реалността е само един инструмент. Да. Това, е, това са нашите как да кажа, нашите буи. Реалността са нашите буи, ако можем да сравним с живописта. Да, но всъщност, снимката... Но чакай, фотографите ли реалността е инструмент? Реалността е инструмент да направиш фотография. Okay, okay. Окей. Да, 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 да. Ти да, снимаш да. реалността. Точно да. Ти за ползваш. използваш реалност. Да. Разбрах примерно. Да. Да. За грях. Окей. Okay. Да. Бавно, но за грях. Ти снимаш реалността, но ти всъщност не правиш реалност. Да. Ти правиш снимка. Да. Ти правиш образ. Ти правиш фотография. Ти правиш кадър. Да. Ти не правиш реалност. Да. И всъщност тогава фотографията може да се превърне в изкуство, когато ти се опиташ да изражиш себе си. Обаче, ти как изразяваш себе си? Чрез реалността. Mm -hmm. Mm -hmm. Когато се опиташ да заснемеш нещо интересно по някакъв странен начин, примерно. Mm -hmm. И това, което ти заснемеш, и после изведнъж виждаш, аха, тук, тук има нещо, което ме кефи. Да. И го показваш, съответно. Mm -hmm. Ти показваш де-факто себе си. Накрая на да на не показваш себе си. Накрая на показваш себе си. Това, което ти си избрал да покажеш. Но. Това нов философско стана, ами, обаче, това е всъщност докато покажеш себе си и изградиш, може би, ти ще кажеш дали правилно мислиш, какво мислиш ти, всъщност в началото не показваш себе си, защото имаш някакви прегради и работи и така нататък, и отнема време да покажеш наистина себе си. Ами ви сега, това е едновременно, представи си, че ти в реалността, това пак е малко философско, съжалявам, че е така, представи Тук, си, че, че ти в реалността търсиш себе си. Да. Обикаляш примерно някъде по света. Да. Или пък тук, или в квартала, или mm -hmm. където и да е, на село дори. И търсиш себе си. Да. И търсиш да увиш себе си. Всъщност, нали, сещаш този Сократ, мисля, че го е казал. Опознай себе си. Да. Може да се приеме и малко като така терапия, което малко <laughs> странно звучи. Ама. Да. А, аз мисля, че си много прав. Да. Тръгваш. Това е терапия. Да. Тръгваш и се опитваш да намериш себе си чрез реалността. Това, което виждаш и, и това, което ме е много ме кефи е, че ти не се опитваш да промениш реалността. Да. А ти се опитваш да уловиш някакви неща, които те изразяват. Да. Чрез реалността. Това прави ли -то по смирен и спокоен човек? Ми... Надявам се. Да. Дали ме прави, не знам, да. да. се надявам. Да. Защото така за учене. Спираш да се бориш. Да. Защото що да я променяш? Да. И, и я приемаш я и отразяваш. По някакъв начин. Твой начин. Да. Най много е хубаво да е твой. Трудно. Защото, е. А, това е изключително трудно. Ти представи си всеки в момента има камера в джоба си. Да. Абсолютно всеки човек на тази земя, може би. Да. А, няма да намесваме племена такива, които да, да, да. Не са свързани с технологията. Но представи си няколко милиарда човека имат камера в джоба си. И са фотографи. Как ще си отличиш като фотограф? Трудно. <laughs> изключително. Трудно. Не е трудно, изключително. Добре. Защото де-факто фотографията е най-лесно нещо за правене. Да. Само по себе си, просто натискаш на копче. Вече е абсолютно така. И то много бързо стана това развитие последните години. Ми, то, това няма никакво значение. Но няма значение. Да. Това няма никакво значение. Бързо ли е бавно ли е? Идеята е, че ти просто насикаш копче. А, да. а пък, да, да се научиш да, да нарисуваш една рисунка, ти отнема поне 5 години да, да тренираш своята ръка, примерно. Да. Да, да свириш на един инструмент. Пет години се запознаваш само с него да извадиш някакви тонове някакви нали? нещо да се опиташ както трябва да. А пък тука просто вземаш един уред и натискаш копче и произвеждаш снимка ти произвеждаш автоматично снимка дали е хубава да. е отделен въпрос. Но пак отнема години че да... да почнеш да ползваш някакви. Тук трудността е друга точно да. трудността е в това да бъдеш аз не харесвам думата уникален но да бъдеш Някакъв разпознаваем пример. Разпознаваем е много добра дума. Да. Да. Представи си да си разпознаваем автор. И в същото време, представи си, хем да си разпознаваем, хем никога не се повтаряш. Е, това е. Много трудно. Много трудно. М -м -м. Не ли? Но според мен ти имаш такъв вече разпознаваем стил. Надявам се да знам. Надявам се да имам. А... По-скоро. Да, имам някакви разпознаваеми кадри. Да. Сега, може би това, че снимам с светкавица е малко по-странното и това прави моята фотография. По... Но пак така, тя не съм толкова добър, колкото искам да бъда. Това може би никога <laughs> не, не спира. Не, Но когато реши, че съм достатъчно добър, най-вероятно ще приключа. Да, това е интересно. <laughs> да. Знаеш ли, искам да кажа, да разкажа нещо интересно преди да Продължим с светкавицата и да покажем някои кадри. Добре, що искаш но, хора да го Защото хората ще. За тия, които само слушат, че е тегаво, но ще опишем, както преди малко описа как да разкорняването на краля. <съпълзвър> да, Моя... да. Той е лесен за описване. <съпълзвър> да, за така нещо. Но искам да го качиш после в това. Да, разбира се. Да. А, аз съм го виждал ви, на, на един лекция го показах степенко, точно го, го показа. Да. Един психолог беше разказал тази история, да. много набързо, един комик имал в Англия, много забавен, супер забавен комедиант, и го питали, как си толкова забавен, и той, не знам, нямам представа. просто съм забавен, се стремя да съм по-забавен и се стремя да разбера, mm -hmm. как го правя. И в момента, в който разбрал, вече спрял и не бил повече забавен. Да. Да, не му е интересно вече точно така. Да. Като станеш толкова добър, но мисля, че специално пък в фотографията може би... Тук се сещам за... Има една мисъл на Ралф Гибсън, която няма да мога да цитирам така. Нали? Изцялощото е така доста дълга. Тя от едно старо списание, българско фото. Преди, по време на комунизма имало едно списание, което се казва българско фото и. Така ли? Да, което е било основното на българската фотография. И тук-там е са излизали, да, ако обичаш, някакви такива статии за известни фотографии. Рал Гибсън е един от най-известните фотографии, между другото, в света. Да. Страхотен автор. Всеки трябва да го види общо взето. Mm -hmm. Той казва, в изкуството има някаква магия. Да. Това е в същия, нали, в тази мисъл, която. Да, ти Ако ние разкрием тази магия, то вече няма да бъде изкуство, няма да бъде изкуство. Да. Казва защо да изобщо да го правим. Да. И. Фотографията, когато е ценна, там има някаква магия. Когато е най-добрата най най фотография, е тази, която в нея има някаква магия. Не всеки я усеща, разбира се. И не е задължително да я усеща всеки. Обаче, когато човек я усети, защо да я разкриваме, защо да я да. разбулваме, нали? Да. Въпреки, че, знаеш, има си такива... А... Ние, ние обичаме да си обясняваме нещата. Сега, защо То, това сега е добро, да. защо еди какво си ме И в това няма нищо лошо. И в това няма нищо лошо. Обаче има ня... някой път има така, случвало ли се, примерно, виждаш някакъв кар и ти кажеш, много ме кефи, обаче да. не знам защо. Да, да. Случвало се? Постоянно, разбира се. И търсиш обяснение. Да. И знаеш кога идва обяснението? Кога? Когато задълбаваш в да. сферата. Е, да. И си обясняваш, а, това е ме кефи, заради това. И после откриеш още нещо, което пак те кефи. И така и задълбаваш, задълбаваш, задълбаваш и всъщност навлизаш в някакви дълбочини, което е много готино. Да, и а, това малко като по литература, дето учихме какво искал да каже автора, малко е такова звучи, но не точно. Ами, да, но в училище искаха да знаят нещо да, конкретно. Да, да. А представи си, че всеки си обяснява нещо по свой си начин. Да, това е различно вече. Примерно, ние а, за това не слагаме а, а, имена на нашите снимки. Точка, в стрита няма... Ами, не е задължително. Някои хора го правят, но примерно аз не го правя, защото знам, че винаги текста ще насочи а, да, към, към нещо конкретно. Няма нужда от име. Не, че няма. Пак ти казвам. Моя избор е да не го правя. Защото ще, ще бъде предубеден зрителя. Да, той само ще вижда това. Да, Само ще, да, ще вижда да. заглавието в, в. И ще в, го в... търси. Да. Търси жената в картината, нали? Примерно. Да. А, но локацията и датата, примерно, я пишеш. Да. Понякога. Да. Да. А, но, но пък за обяснението на това дали един кадър е хубав и... Защ... и, и като си кажеш, че ти харесва, и, т.е. че ти харесва и в бъдеще разбираш, че на теб може би ти се струва добър, защото чисто визуално, например, той следва някакво златно сечение или някаква композиция, да. или има някакъв леринг и си казваш, окей, тук да. има, нали, каквото и да е, примерно, се образува там някакъв триъгълник. Примерно, да. да. И, Точно така. И, и, си обясняваш. Визуално ти е приятно. Точно да. така. И един добър автор ги търси тия неща като снима, нали така? Да. Или а не искаш ли да те провокирам нещо друго? Да, искам. Случвало ли се кадър, който ти носи възмущение? А, може Не ме се сещам не, сега. Не, но... не, не примерно. Не говоря за... А, а, нещо те, те подразва в него. Да. Да. Може би се е случило. Ами обес... Опитвал ли си да си обясниш? А, да. Разбира се. Примерно защото не говорим... И, има нещо друго. Има нещо различно, което искам да кажа. Да речем, аз аз много често дори гледам лоша фотография. За, за да знам какво е лоша фотография и да не я правя. Да, това е много добре. Да, гледал съм така. Сега ли сега ми е много по-лесно. Да, сега ми е много по-лесно. Просто виждам да, това е. За мен е лоша фотография. Обаче има кадър, който е добър, обаче нещо те дразни в него. Да. И не можеш да разбереш М -м. какво. Да. И това е някаква грешка, примерно вътре, която се е случила. Да. Обаче това не прави, това не прави кадър лош. Това прави, че той ти влияе по някакъв специфичен начин. Просто. Което пак е хубаво, защото той въздейства. Точно така. Т точно така. Се забуждали емоции. Точно така. Да. смисъл, че защо ти опонирах? Не винаги красотата е това, да. което ние разбираме под красота. Абсолютно, е, Абсолютно си прав. Е, е важно. Да, това исках да кажа и аз. Тоест да те питам. Търсиш ли прием, като снимаш? Какво търсиш всъщност? Търсиш ли да има много добра композиция? Им, за да изградиш стил, примерно, търсиш ли някакви леери или търсиш само моментум, емоция? Mm -hmm. Ти в твоето. Фотограф... Всичко търси. Да. Всичко е важно. Да. Всичко е важно. Ам... Композицията, разбира се, формата, абсолютно. Това е нещо, което. Как показваш ти нещата? Това да. е много важно нещо. Разбира се и съдържанието вътре. Mm -hmm. Uh, както казваш, емоцията, вързана с uh, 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 композицията. Uh, какво. Ня някой път, примерно, правя някакъв кадър и про после, после виждам, че нещо се е случило там. Нали? Да. Всъщност някъде отзад нещо. Да. И някъде отзад нещо прави кадъра. Всъщност да. Да. Някакъв малък елемент. Uh, прави интересен този кадър. Отвеждате на някакво друго място. Всъщност uh, uh, случило се е нещо, което ти не си контролирал. И ти прави кадъра. Да. И uh, исках нещо да кажа, но сякаш ми избяга пак мисълта, че uh, uh, всичко е важно. Да. Всичко е важно. Не може да кажеш едното превъзхожда другото. Да. Формата трябва да, да се съвпада с съдържанието. Absolutely. Не може ня, нали, формата да, да доминира. Mm -hmm. Трябва формата и съдържанието, когато съвпаднат, тогава кадърът е най-добър. Тогава нещата си идват на мястото и говорим наистина за голяма фотография. Да. Както обича да казва Пенко, това е пак мисъл на Ралф Гибсън, снимка, която е нещо. Не снимка на нещо, а снимка, а снимка е. която сама по себе си е нещо вече. Mm -hmm. Mm -hmm. Това е. Интересно а, и готино. Да. Защото ние много ни е лесно да заснемем а, нещо като факт. Да речем, заснемаме тази чаша. Да. Обаче, ето, тази чаша е била тук. заснемаме, това е факт. Да. И какво и е от това? Нищо повече. Нищо повече, да. Идеята е, че по някакъв начин снимката на тази чаша. Да е интересна сама по себе си. Да. Не самата чаша, която си заснел, а снимката на чашата. Mm -hmm. Mm -hmm. Е, това е. И, и тук се сещам за мисълта на Гари Уиногранд, която е много готина да? И той казва: Фотографията не е за заснетите неща, mm -hmm. а всъщност как те са заснети. Да. Да. Снимката е важна. Да. А не нещата, които снимаш. Mm -hmm. -та, да. Да. Но, но те също са важни. По някакъв начин, защото понякога те правят снимката, нали? ако приемам обекта ти е много интересно. Разбира се. Реалността. Да. Мисля, че Пенко имаше една снимка с една жена с едно дете, дето е разкопчана с едно... Да, разкопчана е така. Да, да, ето да, обекта да. там е много, да. но пак начина по който е направил а, снимката да. и моментума. Искам да поговорим... Много интересно, малко... бяхме заедно между да. другото там. А, и ти си присъствал. Бяхме заедно, да, бяхме заедно, снимката е правена в Букурещ, Аха. на една наша фоторазходка. И а, бяхме заедно и двамата штракнахме, но ние когато сме двамата, да. а, какво правим? Примерно, ако сме снимали едно нещо, преглеждаме двата кадъра и избираме кой е по-добър и само не го пускаме. Стига. Да. Е... Другия как го как му... И двамата и са го... А случва ли се... И да, да двамата да твърдите, че е различни кадри да са по-добри? Не, нали? Не. То е обикновено... Не, просто... не, то веднага то, разбира то, се разбира То, се разбира, нали? да. то веднага се разбира да. кой е по-добри. Това е готино его упражнение, може би. Еми, Но при вас го няма сигурно, не. Отдавна, да. Защото цените фотографията повече от това, че вие сте я направили. Кое е направил, нали така? Ми, Ако то, правилно. То няма разбират. никакво значение, всъщност. Няма никакво правило, значение. Ние да. сме някакви. Някой път даже се приема като инструмент. инструмент. Просто инструмент. Да и натискам само копче. Нали? Абе, това, е, това е мисълта на Ансел Адамс, между другото. Той казва: аз така вика, отивам на някакви места, където сякаш Господ е подредил всичко и аз просто само натискам копчето. Ама Пак? не е точно така. Ами, <си> то не е. бе, ясно, така. че не е така. <си> Но той така се чувства. Да. Значи тогава влиза в зоната вече. Ами аз се ладам се един от най-великите пейзажни фотографии. Да. Така че той, нали, представи си е Светлината там, хората ходят, обикалят точно в едно определено време. Да, там е, да, композиция, да, да, работи. Да. го на... казал... има толкова. Да. да. Господи, всичко е наредил и аз съм не си Да, за пейзажна вече. Аз не знаех, че е се занимавам да, с да, пейзажна. а, о боже, на толкова места искам да отидем. А, всички си мислят, че може би всички си мислят, за случайността в стрита и в документирането и в фотографията на ежедневието. Как пък точно тогава се натиснал копчето? Това си ти е писнало да те питам. А, не, не, че ми е писнало, но говорили сме ги тези, говорили сме ги тези работи на други места. Аз лично смятам, че това ми е концепция. Да. Аз обичам това нещо, като да се опиташ да заснемеш Случайността да нещо което е, То съществува обаче да. ние не сме го фиксирали ние не го виждаме не знам дали знаеш но в началото на когато открият фотографията чак тогава разбират всъщност движенията на коня. Не тогава до тогава те не, никой не не е знаел де факто какви са точните движения на коня на един просто са, просто са предполагали как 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 се движи анатомията просто защото когато той тича извиняй когато той тича. Да, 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 да. Просто защото ти не можеш да фиксираш момента. Да, той е много бърз. Ами да, просто да. той се движи бързо, ти не можеш да фиксираш И... всъщност как, как се, каква е анатомията на а, мускулите, какви как са точните движения. И всъщност чрез фотография, не знам дали си виждал, а, им, има, има едни такива от а, 19 век, точно движението на коня в, по кадри. Някой фотограф ги беше снимал, просто съм забрал името. Същото нещо е фотографията като откриват е, много хора разбират, че има някакви движения, които е, до сега не са ги виждали художници. Mm -hmm. Примерно Дега, Едгар Дега, е бил и фотограф, и mm -hmm. той е използвал е, фотографията точно по този, по този начин. Заснема ня някакъв, някакво е, е, тяло, да речем. Примерно не знам дали знаеш, балерините основно а, той нали има един такъв цикъл снима, а, рисува балерини. Mm -hmm. Той ги заснема по, по някакъв специфичен ъгъл mm -hmm. и после от тези снимки всъщност рисува. Така ли, не да. знаех? Да, да. нямах представа. Ами, неговата живопис изобщо е изключително много повлияна от фотографията. Mm -hmm. Той използва е много специфични а, а, композиции mm -hmm. изместване, примерно. А, в единия край само на обектите mm -hmm. или пък обект, който е навлязал наполовина в кадър. Прима, да. кон, който е прерязан през тялото. Това, да. това де факто преди, преди фотографията почти е било немислимо, защото хората не са си представили, те са нямали такова виждане. Ама да, то не е естествено е за виждане, е ти не виждаш завиж... никога половинки. Точно така. Ално, ако го заснемеш, можеш да го заснемеш. Точно така. Вече Genius. с откриването на фотографията, да. изведнъж рамки. Виждането става абсолютно да. различно. Да. да. Защото ти вече имаш Страхово. някаква рамка на реалността. Да. Да рамка на нали. Да. Даже сещам си за една мисъл на а, и, иранският режисьор, гениален, между другото, а, Киро Стами, който казва а, Забелязал съм, че ако нещо, не поставим някакъв обект в рамка, ние общо взето не го виждаме. Не М -м. можем да го видим. Да. Нещо, каквото идея, ако го поставиш в рамка, ти чак тогава започваш да го виждаш. Това е интересно. Прилега, ако заснемем онзи домофон. Да, тук имаме домофон. А, аж те, аж, аз ще. Аз С моята снимка ще покажа, че, е този, че е този обект е нещо значимо да. за мен. И, че Иначе е там... никой няма disagата. да го види. Да. Това е просто нещо от реалността, нещо съвсем нормално. М -ха. М -ха. И всъщност точно има нещо специфично с откриването на фотографията и рамкирането. Ние придобиваме. Изобщо човечеството е придобило абсолютно ново виждане за, за живота както ти казах и в композицията вече хората започват да виждат неща, които тогава не са виждали. Постоянно uh, <соявам> си губа мисълта, между другото. Не знам защо така. Uh, uh, а, си говорихме? За момента <соява> Да, случайността. Изтракването на кадъра. Да. Пак се връщам на Анри Картия Бресон, един друг фотограф, който казва за него, Георги Пинкасов, който е единствения руснак в Магнум, казва, неговото откритие в една статия, между другото, за фотосвят, Тя, всеки може, може да я прочете. В форума фотосвят? Фо... Не, в сайта фотосвят ага, да, окей. на, на ЕМО Трема. Да. Красимира Пастирова е превела тази статия. Аз, когато я прочетох, направо промени изобщо виждането ми за фотография. Добре, трябва някъде да я линкнем. Да. Добре. Георгий Пинкасов казва, откритието на картия Бресон е това, че той разбра, че чрез фотография може да бъде уловено невидимото. Това, хм. което никога не може да. Ти не го виждаш, обаче то съществува. Движението на коня. Примерно, движението на коня. М -м. Или пък някаква гримаса. Да. Примерно. Иначе ти няма да я видиш. Тя, тя преминава мимолетно. Абсолютно ми да. но, но в този момент я хващаш. Точно така. Да. И, и, и Георги Пинкасов казва, Господ ти дава два шанса. Шансът да снимаш и шансът да видиш после какво си заснел. Да, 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 да. И всъщност мен много ме вълнува това фотография. Да се опитвам да заснема нещо случайно. Как? И, и да ловя нещо, което никога дори не ми идва на къла. Че то съществува че то си, че че това, се случва. А както сега сещам нали, от кадрите, които ще покажем, примерно кадърът ми с Петела, това е. Дай да, да, Аз по... не го видях. Дай да го покажем. Ами ти ще го линкнеш после пред. Да, това. аз, съм го, глед... аз съм да, го виждам. Ти го виждаш. То кадър с Петела, ти не си го видял. Не. Докато си го правил. Има, разбира се. Сериозно. Да. Защото аз знам, че си направил много кадри. Аз, аз направих много кадри, но не видях точно това, което се случи. После чак видях, че това се случи. Което всъщност е. А... Нещо като зрителна измама. как да кажем? Не е зрителна измама. Не просто... е зрителна, просто изглежда сякаш... Това е да уловиш невидимото. Да, точно. Случайно да уловиш нещо. М, Всъщност, С което има смисъл. Случайно нещо. Това е, е свойство на фотографията. Да, нека да опишем сега. Хората виждат в момента така да разпетела. А, то изглежда сякаш на преден фон има... Преден план. Преден план, преден план има един петел в клетка. Да. И отзад има една жена, която тика количка. Точно така. И а, тя изглежда, сякаш, тика, хванала главата на петела. Да, то, язди петела, да. Да, да. А, и, и, и това е много интересно. Сега огледаме този кадър. А, за хората, които слушат, много съжалявам, може да го видите. Ти казваш, че направил си колко кадъра? Тук? Ами, 20-ти на кадъра. Да. Но в смисъл снимам други неща, които се случват. Да, да някакъв друг човек, който минава, а, с... Нали, а, аз първоначално съм привлечен от главата на Петела. Да, защото той светен, тя излиза от клетката. Тя излиза от клетката. И, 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 и в цветовете. Е, виж да, червената да кажу. глава с uh, червеното отзад. Да, тук има uh, много малко цветови гами. Има че, червеника в стена. Да. Да. Червена глава на петела бели, бял петел, жена с бели дрехи, бяла турбичка и синьо небе с бели облаци. Да. Това е. А синьото пък кореспондира с... Супер се връзва. Да. Моето колело е с тия цветове. Да. смисъл, да. Те а, чисто като цветови палитри се връзват. Изключително. Та снимка спечели а, едно международно състезание, нали така? Ами, не, тя не е спечелила, обаче в много места участваше по света. В, и в Майами, и в Рим, в Немосите даже вече. А, със сигурност в Грузия беше а бе общо взето обиколи света. Да. И, и, в, и в БГ Прес Фото беше тук, много, на много места е била. Аз даже вече започвам да, я, да не я показвам, защото е твърде често се я показвал, тър. и хората само ме свързват с това. Да, а, а пък а, имаше други. Защото наистина е интересна и а, как да кажа, общо взето това доста в началото на кариерата ми кариерата в кавички нали, ако може изобщо да има кариера, е. а, се случи, което всъщност започне да променя и мен, което е интересно. То един кадър, който съм направил случайно, всъщност започва да променя мен като автор. Аз Бай започвам интерес. да се замислям за точно за тези работи, за случайността, за всъщност как мога да направя още такива кадри, които да са толкова интересни. И как, как, се опитваш да направиш? Ами и аз не знам. Магия. <laughs> Все още не е да открия. Но, но ето, примерно сега, да кадър, което. А, се случва и който аз също не, не, не видях изобщо. Да, с този кадър също мисля, че си доста свързван. Няколко... Да, да, и той беше в Лондон. А, бе пак на много места. Сега е на корицата на това издание на iShot Magazine. А, забравих това да кажа, исках това да получа. Е, нищо не. А, чак са. Uh, нека само пак за тия, които слушат, приятели, съветвам ви да погледнете най-малко инстаграма uh, в момента на Свилен Начев. нали така ти е хендъл mm -hmm. с, с, с лято. Там ще може Не, да ги видите. Свилен точка Начев. Ще може да ги намерите. Това е кадъра от uh, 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 Йорданов ден. Нали така? Да. Който се вади кръста и от, отзад има един дрон. Така да да. <laughs> Някой снима с дрон. <laughs> и да. тук снима с светкавица. Да. Тук вече снимам свет светкавица. Каква е схемата с а, светкавицата? Ми, няма, няма схема, просто снимаш всичко с светкавица. Тук, тук специално е в ръка, между другото. Ага. Светкавицата е в ръката ми. Ти си я насочил на някакси така. По този начин. Да. По този начин. Защото ти с тази ръка снимаш да. и с лявата. И, и, и гърми нагоре. Да, Но не нагоре, а направо. Ами, в този случай, може би не, под някакъв ъгъл. така съм штракнал, Но... а, който всъщност карва светлината в кръста и го, и го отваря. Да. Да, това е, това е Всъщност това прави светкавицата, че помага да се откори кръста, защото... Предния, предния, план, да. Да, защото слънцето, аз не мога, ми е трудно малко да определя откъде е... то няма много слънце. То е облаци. То е изключителна облачност тук, да. Студено е доста. Виж, виждаш ли... Че вали сняг, но леко. А това са снежинки. Това са Снежинките, които е фиксирала светкавицата. И пак заради светкавицата ги виждаме. Да, иначе няма да ги виждаме. И, и... и виж тази светлина тук в а, ръката, която всъщност това е, пак е осветено от светкавицата. И, и... и също цветовете пак са. Цветовата гама е много интересна, да. Виж, това убито синьо. Другото, което е интересно е, че хоризонтата е крив. Леко е крив, да това, което се смята нали, изобщо да, за някакъв ужас, да. някакъв ужас в това. А тук... Искаш ли да поговорим малко за да, защо хоризонт? Този, да, искам за Кривия хоризонт и... Каква е идеята на изправенето на хоризонта принципно, според теб? Ами според мен, понеже и аз между другото зависи аз като снимам, ако снимам прямо за клиент, само прави хоризонти, ако снимам за Кев Стрит, а, не ги пипам почти. Не, не пипам. аз, аз те питам. Но, защото... В принцип, каква е идеята да изправиш хоризонта? Да ли, Кажи а, ми, според теб. Каква според е мен, без да съм го чел или нещо, mm -hmm. е защото виждам право и виждам mm -hmm. хоризонта и, mm -hmm. и, и нивото при океана, далечина, равно. Да, това е. Знаеш ли, аз ще ти кажа и... каже, каква е идеята. Баланс. За... Баланс, да, да доближим най-много до. Баланс, да. да, това е идеята. Ако гледам така, обаче... Идеята е баланс. Да. Обаче, ако ти балансираш кадъра по друг начин, а не само чрез хоризонта, mm -hmm. какъв тогава е проблем. Нали? Какъв е проблема? Няма проблем. Ето, ние сме. Този кадър е балансиран по друг начин. Не с, чрез с, хоризонта, с а чрез, чрез фигурите. Да. Чрез фигурите. Абсолютно. Ние балансираме чрез, чрез тази фигура и тук. Така не се чуваш, обаче. Да, а. чрез осветлението балансираме. Да. И как, а, а, всъщност, за, за да. Пресъздадем този момент е някакъв мимолетен, защото ние не, не винаги нашето виждане е абсолютно изправено. Ние се движим. Представи си някакъв момент, в който. Ти си ти се навел леко напред. Това означава, че хоризонтът ти не винаги е изправен. Ние не стоим като един. Как се нарича това? Гимбал ли се нарича? Да, който, да, който да. винаги да, изправя тук... камерата. Да, точно така. Да. И нашата глава не, не е винаги е изправена. Не е жироскоп, да. Защото тогава в една такава фотография, която разчита на, на момента, хоризонтът да не, да не е леко изкривен. Да, защо да не. Идеята е обаче да балансираме кадъра по друг начин. Да, в обектите. В случая обектите да. го балансират. Точно така. В случая обектите балансират кадър. Какво друго прави тази фотография хубава? Знам, че е трудно човек да говори за собствените си произведения. Много, аз много не обичам. Ами, ще поговорим за, за смисълът на кръста. Смисълът на кръста е вяра. Да. Нали? Всъщност на. на, на а, на Йорданов ден, на. А, а, как се казваше, боговещение, се кажа, на богоявление. Богоявление. Богояв... Когато се хвърля кръста във водата. Богоявление, а, какво се е случило? Исус Христос е а, а, кръстен и да. всъщност се явява Святия Дух във формата на, на бял гълъб. Да. И той казва, нали, чува се глас, това е мой възв... възлюбен син. Да. В него е моето боговоление. Да. И всъщност тук ние имаме аз, аз в началото, когато погледнах и да. си помислех, че това е птица. Да. И, и си казах, аха, ето, ето то, това е нещо като същата сцена всъщност. Да. И ние имаме точно над кръста една птица, но всъщност после видях, че това е дрон. Да. <сък> което, <сък> което става леко комично дори. Да, тук да. става леко комично. Става леко комично. И този сериозен момент, драматичен, дори особено цветове, Някакси и мрачна атмосфера. И изведнъж с този дрон. Да. Много интересно. <сък> и, и... И, и това е кадър, който аз не видях, всъщност. Аз е, на, натиснах, нали? Тук мога да издам леко. Изде. Ще издам. Опитах се да хвана човекът, който целува кръста. А. Този момент. Това е моментът, си... който той всъщност е целунал кръста и се отделя от него. А. Да. Ти си търсил този емоционален аз, момент. Аз се опитах да хвана момента, в който той целува кръст. Да. Но всъщност съм хванал следващия момент. А който този е много по-интересен. А няко... ли си да го хванеш? Не. Камерата ми не, не е изтрактала. Да, тук да. си успял, да. Просто тук е изтрактала камерата. Ето това да, е. Да. Ето случайност. Да. Може би. М да. И този кадър влезе в колекцията на iShot Magazine, която е първата а, първото NFT издание на фотография Ever, доколкото разбирам, се тоя е план, нали? Ами, не, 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 не знам дали е на, фотография Ever, но а, iShop магазин е издание от 2017 година. То е сравнително прясно. Да, но издава само стрит фотография. Да. И до сега е издавал няколко книги, 7-8 списания, е издавал на различни теми. Когато направи а, изданието за България с а, 17 български автора вътре в него, да. всъщност той за първи път пусна изданието като NFT. Да. До тогава беше само книжно. Да. Значи той има книжно издание, но има и NFT версия. Да. Но не е, нали, не е фотография за първи път. Е, като да, NFT. Okay. Да. Но първото издание на от uh, NFT. Да, първото издание е NFT на iShot и всъщност този кадър е на книжното издание, да. а на а, NFT изданието е друг кадър мой на корицата. Да. Яко. И на двете курица са твое да. кадър. Ами де факто Марко реши, аз, аз помагах за селекцията на другите кадри, но му казах, че аз не искам да избирам кориците, Да. не искам да избирам и картичките, просто защото аз не бих избрал моя, моя снимка. Разбира се. Просто е много а, такова селфиш да си избера моя снимка и му казах, ти избери, а да. той пък реши да са мой. Сега не го а, Сега, а, това е много интересно, i-shot магазин, аз Пенко го каза на, единия, на една лекция, и от това беше колко при две години там, като стартираха тия, може би, 30 да били, не знам, две. От тогава го гледам почти ежедневно в Инстаграм го следя. Да, и супер много ме вдъхновява и обогатява. Много хубави е, работи. Да. да. А ще ще да покажеш нещо друго ли? Не, погледнах да не би да съм отделил другия кадър, който е на, който е на а, това. Да. Но с едно куче, което си е забил. Знам го това. Да, знам да. го. Това е, това, е, другата курица просто. Да, да. Аз ги видях. Да. А, и много яко човек ги гледах пак в YouTube. А, преди малко споменах някакъв човек, който му забравях името. Лайза нещо се беше. И той го препоръчваше това и се викам. Абе, като го видях, че излиза. на. Ня такова списание с български автори и ще представя България и ще е първото NFT. Mm -hmm. И такова и някакво ми стана супер готино, но едно някакъв патриотизъм, Викам се е нещо яко смисъл, Гледа има автори, които са оценени на такова De. ниво и така нататък. И, и това а, е с светкавица направено, ми е интересно да кажем за тази светкавица. Защо снимаш с светкавица? стрит и за... Аби... През деня. Което... Но... Отговорът е много прост. Да. Предизвикателство. Предизвикателство. За мен. Да. Нищо, да. Нищо, повече. Поставяш се такива предизвикателства. Абсолютно гледам възможно най-много да си поставям, защото ти знаеш, че аз живея в много малък град. Да. В Свещов. Да. Нали? много, много малък. Сега 20 000 души си е сравнително малък град. И а, там вече общо взето всичко съм, съм заснел. Прииграл съм. Да. Всичко съм го преиграл по много пъти при това. Да. И трябва аз, за да, да започвам да правя някаква фотография, която се харесва и на мен. Трябва да започна себе си да променям основно. Да. Моите подходи. Да. Всъщност това е провокацията. Променям подходите си, начинът по който снимам. Ето това е много интересно. Да. да. В началото снимах само черно-бяла фотография. До mm -hmm. 2017 година аз снимах черно-бяла фотография. После реших, че трябва да започна цветна фотография да снимам. Също тогава направих и кадър с Петела. Mm. И а, от 2019 година снимам само със светкавица. И денем и нощем. Три години вече. <laughs> да, До три години снимам само със светкавица постоянно. Същност този това е тип ограничение. То е Точно, предизвикателство това. и ограничение, което така кара да бъдеш по-креативен. Аз съм слушал в твой. Да, в YouTube. Да. да съм Ти говориш това... и за креативното ограничение и тогава много ми хареса, между другото. Много се радвам. Да, да. Аз много се радвам, защото да. и на уркшопа, на който бях на стрит с Тепи Пенко там, а, примерно ти каза, че се снимал само на 28 мм. Даже Точно си бил така. залепил обектива да не Точно, се мърда. Да. да. Точно така. Да. И това са просто приеми, които дори да ти е скучно, нали, може да си го направиш. Интересно. Да. Е Ето, аз сега снимам само с една камера, един обектив, който е твърд и със светкавица. Това да. са ми креативните ограничения. Спомняш ли си на уркшопа, че ви помолих да си изберете една дължина и да, и си, да си изберете черно, бяло или цветно? Да. Да, да си ограничите също. Да. да. Защото, примерно, не знам а, дали си замислял, но на мен е винаги било много странно, когато случва ми се. Примерно, един човек прави, който и да е, прави някаква снимка. И в една група я пуска черно а в друга група я пуска цветна. Да, защо? Ми, за мен веднага ми говори това, че човекът не знае какво прави. Да. Това е, той не е сигурен в, в себе си, в работата си. А, а, аз съм го правил също да си кача Uh, цветно и черно бил. Аз въобще не се приемам на сериозно, само така, и съм... мисля, че... <съх> Ама приеми се на сериозно, <съхър> какво кова... <съхър> лошо има в това? Не, не знам, mm -hmm. uh, но по... съм качал и така да питам хората, кое им харесва повече. Mm -hmm. Коятко, което, mm -hmm. какво значение има? Ти си автор, ти избираш, нали? No. Не знам, ти какво мислиш? Ами, аз винаги, когато снимам, преди да снимам, избирам... Така. Да, как, как ще го заснема? Да. В смисъл за черно-бяло и за цветно. Да. А, аз мога да кажа, че това е един трик на а, из, обиграните събитини, сватбени и всяки фотографии. Може би, в смисъл без да звучи ново. Някои кадри някой кадър изглеждат, искаш да кажеш, по-добре цветно-черно-бяло. Да, черно -бяло. пускат черно-бяло, защото <стерев> дори един ми го беше казал директно, вика и це вижте като аз мика, малко не е много на фокус, тряскаме черно-бяло, веднага ста да, да. арт. Оправяме. Веднага ста арт. Окей. <Okay>. Няма нищо лошо. Няма лошо да. Не, няма нищо лошо това. Обаче все пак когато снимаме за себе си, нали, това е фотография, която снимаме за себе да, си. Да, нека да сложим да. това разграничение. Да. Много голямо разграничение. Да, това е огромно разграничение. Огром... Да. Все пак, нали, Но е ние важно. го правим преди всичко. За... Защо да лъжим сами себе си? Точно така. Какви смисъл? Ако стигаме до този момент, да. в който показваш себе си, точно така. Тук да лъжеш себе си. Какво да лъжиш себе си? Сега чакай малко, да, направил съм тук. Чай сега ще ги излъжа хората и ще получа повече лайкове или те ще ме хар... Ема не, то това ти преди всичко лъжеш себе си всъщност. Абсолютно. Какъв е да. Така че аз, аз снимам черно-бяло, но само определени проекти. Да. Примерно, проектът Home, който снимам моите деца, моето семейство, го снимам само черно-бяло. Да. И така съм решил и това правя. То проект е колко години в... Ами... Той е отворен проект, нали? Отворен ли? е да. от 2017-та, може би, го снимам. И как го снимаш, го снимаш когато 17. решиш, си казваш, днес ще снимам малко не. това или... Е не. Не. А... Ти знаеш, аз имам три деца. Когато да. ги видя, че правят нещо интересно, просто варя камерата и снимам. Черно-бел? Да. А да. директно се го сетваш на черно бяло Не. Пост... Не, снимам а, цветно, пост... както ми е настроена камерата. Да. Просто после всички тези кадри, които ми харесат, ги пращам в Lightroom, и с един... само с един пресет и да. правя черно -бел. Твой създаден си пресет да, за да, черно. Мой си пресет само за... И той е в тази стилистика на проекта. Точно така, на проекта. Да, да. И вече тогава отбирам нали, какво ми харесва и вече си ги правя на различни селекции и такива работи. Яко. Да. А Имаш ли други отворени проекти сега? Много. Аз работя по много работи. Така Основено. ли работиш? Смисъл такъв, защото има и друго затруднение при стрита. Ако просто излезеш да снимаш и се mm -hmm. сляеш mm -hmm. и всъщност Понякога е трудно, какво снимам днес? нали? Да. Задаваш ли се задача? Да. А, интересното при тази фотография е, че тя е свързана и с единичния кадър. Да. Ти винаги снимаш за единичен кадър. Точно да. Но да. всъщност, после основното е да обвържиш да нещата в някакви по-големи серии. серия. серия. Значи хем си концентрирам в единичния кадър, хем после говорим за някаква а, а, серия. А, серия. Винаги ли снимаш за серията или примерно понякога. Де-факто никога не снимам за серията. Да. Всъщност, аз когато изляз да снимам, снимам абсолютно интуи... инту... интивно. Да. Интуитивно вече започва. Да. Ли, доста говорим. А, всичко, което ми хареса. Да. Спомняш ли, когато ви казах на това? Забравете сега, че се фотографи. И просто, виж какво ти хареса и снимайте всичко, което ви направи впечатление да. и се опитайте да го направите по начин, по който никога не си го правили досега. Mm. Също това е идеята. Абсолютно. Бъди дете с фотоапарат Точно. в ръка. Точно. Например, ме ми е интересно, моите деца няколко пъти им давам камерата и оставам. Да, оставам. И примерно сега, между другото, беше ми интересно преди няколко дена, Uh, сина ми беше снимал едни цветя и много ми хареса този кадър. Верно. Да, и аз си го качих в uh, Lightroom и написах, че той е автора. Написах а -а -а. си, нали, знаеш, там можеш да, да, да си напишеш да си отбележиш автора и си написах, че е, той, той е автора. Нали? Нали, това не е мой кадър, все пак. Разбира се. Но, да. но ме изкейфи как той беше видял така. Насадени някакви цветя. Рядко се случва, разбира се. Аз не казвам, че децата са нали, велики фотографи, всяко дете е, е велико. Просто този кадър, извинете, така ми направи впечатление, нещо ме е в него. Това е страхотно, просто. Mm. Да. И, и това е всъщност моя. Ако някакъв съвет бих дал, да. Човек да се опита да забрави всичко, което знае за фотографията и да се опита да, да бъде като дете. Да. Изобщо. Да, Аз е поне си опитвам това да бъда. Всеки, всеки ден като изляза да се опитам да видя света по някакъв нов начин. Много да. е трудно. Знам, че е много трудно. Ние сме постоянно в някакви предръсъдъци за Абсолютно нещата. Абсолютно в предръсъдъци, да. да. Понеже вече тинахме и до даване на съвети и вървим към края на разговора, предполагам, че хората, които са останали до край, колкото и да са те, а, може би, те ще кажат дали е така, но голяма вероятността да имат интерес в фотография. Mm -hmm. Uh, и на мен ми беше изключително полезно да присъствам на твой въркшоп и на лекциите с Пенко. Mm -hmm. Аз и не ще го поканя. Покажи. Живот и здраве. Той също има какво да каже. Mm -hmm. И ще, да, надявам се да приеме де. Но ще има ли скоро workshop Има ли нещо, ми което се задава? За есента, есента Като си понапълни София, пак. Като си понапълни София, сега лятото и по-почивки ходят хората. Добре. Есента, есента живот, и здраве, живот и следете. Здраве. Да, есента, Хората, аз... нашия, нашия, проект Street Photo Lab, да. който се казва, във там публикуваме във Фейсбук повечето да, неща, които следя. правим, които... А, Това е наш проект с Пенко, който е образователен и пропагандираме тази фотография. Да. Също вие сте и от основаващите членове на групата за стрит фотография в България, нали? Или? А, стрит фотография в България е основателят е братът на Пенко. Да, който също е. Любомирско. Да. Той е основателят. Да. Ние после всъщност... Uh, нали, случайно, да, там всъщност се събрахме. Mm. Тази общност. А, фотограф, така се срещнахме. Да, да, така се срещнахме, започнахме да се виждаме. Uh, организираме с някакви срещи, да, да си говорим, да се си, да си виждаме после по телефони, да се чуваме така нататък. Защото аз не, не съм от София и малко да. по-рядко идвам. Да. Но всъщност срещу тази група направихме тази общност от повечето фотографии, които се знаем. Да, и тя е, мисля, че все още е затворена. Тя е винаги е била затворена, да. между другото, защото аз още когато бях в модераторите, така решихме. Да. Защото вътре по едно време имаше доста разгорещени спорове неща, просто не искахме тези няма работи нужда. да излизат. Да. Няма нужда от общността няма... да излизат. Да. Но тя си е доста голяма в момента група, мисля, че към 1500 члена има. Да. И, И... ме ми е малко тъжно, че няма... не са много активните, да. но сега всяко нещо с времето си. Да, има моменти <сък> за активност. Хубавото е, понеже аз от... не ползвам вече толкова активно Facebook, поради нормално <сък> разбираме причини. <сък> Осо във всичките групи стана ужасно. И аз съм се махнал. Хубавото в тази е, че нали, нещата, които се качват, са подбрани. Съответно пък на някои хора е ме тега властно. Два пъти съм се осмелявал да споделя нещо. Mm -hmm. Няма и нужда. Но само да си там и да видиш, някои хора качват и искат мнение от други. Mm -hmm. И съвсем отворено получават мнение и критика. И то бива дадено и стават хубави дискусии. И има хубави кадри и като виж, че някой тук нали, в София или в България, някъде някой човек близък до теб, прави хубави неща, може да и ти се няко. чувстваш добре, да, mm -hmm. или може да се свържа с него, или ето както аз сега така поканих. на нали. Да. Да. Много яко. Ами добре, се, а, ще чакаме Живот и здраве есента. Аз също ще го шерна хората, които пък следят. Супер, се радвам някой, ако иска. Да, и другото, което казах, а, казвате понякога на въркшопите, нали, че добрия фотограф, той е богата личност сам по себе си. Много е важно това нещо. Да. Ти, а, какви източници на вдъхновение имаш? Примерно някоя книга, да ми каза преди малко една книга, с а, вече А, да, ми, да, тя е много важна тази книга за фотографията на Сюзан Зонтак. Да. Издание, мисля, че библиотеката ФО, цялата библиотека ФО, която е, Николай Трейман и Цочо Бояджиев е, правят всичко. Там може да се прегледа и да се прочете от тази библиотека. Тя е на изток-запад издание. Е, става просто, това са книги на фотографска тема. Да. А извън това, какво последно си прочел, например? Кърт Вонегът. А, да. какво, какво на Кърт Вонегат? Ми Котешка Люлка прочетох. Интересно. Това. И а, това... за, куска за шампиони препрочетох. Тя книга. аз, ами много, отчел. аз много обичам да. Кърт Бонегът И, а, не бях чел Котешка Люка, така много ме скефи, И дори така си взех едно заглавие за един мой проект, който наскоро наредих. Така ли? <laughs> да. как, как, се казва? Иллюзията за смисъл. Иллюзията за смисъл. Смисъл. Э, э, иллюзията за смисъл. Смисъл. Става много такова. Да. А, Изкефи ме това нещо. Да. Обичам абсурда. Аз обичам много абсурда. Обичам парадокса. Да, да, има в твоите кадри има някои да. абсурдни, парадоксални неща. Неразбираеми на пръв поглед. Ами да, това. Аз, изобщо, аз, аз го търся това нещо. Да. Това много ме вълнува. Дори, да. дори се радвам, че, че живея на това място. Да. да радвам че се. живея на Балканите. Балканите е много парадоксално място. Абсолютно, да. Много да. неща се срещат. Изключително много, много повече, отколкото си мислим. Да. Въпросът е дали можем да ги видим. И другия въпрос е как да ги сложим в фотография и да изглеждат добре в фотография. Да. Защото имаме много, примерно, нали веднага голямото клише Мерцедес и Каруца, примерно, можем да, да срещнем Лесно. на много места. Обаче да. това вече е много пъти снимано. Да. Хиляди пъти. Да. И е много буквално. Да. Идеята е да видим някакъв друг парадокс, който е може, ще изглежда добре и всъщност. Снимката, която направим е добра, нали да. не самия парадокс, а снимката на парадокса е важна. М -м -м. <laughs> Това е яко. <laughs> да. а, аз а, често мое любопитство тук, интерес малко и аз попрескочих вече, но за проектите, като казахме, ти казваш, че снимаш и после решаваш към кой проект може да отиде този кадър. Да, много честно ми е. Не е задължително също. да излезеш и да снимаш по този да. проект, днес. Да? да. Окей. Това ме успокоява мен самия. Да. При... <laughs> проект, който снимаме, направо даже Instagram аккаунт направих. Само него шервам. Гуми, които. Да, виждал съм виждал си с, гумите, това. Да. с гумите. Да, разкажи да. А, ще, ще кажа малко за него как започнах. Да. А, снимал съм някакви работи и изведнъж виждам, че докато си селектирам и си, и си, гледам кадрите, примерно, виждам, че в 5-6 кадъра съм, съм заснел гуми, които да. са направени някакви фигури. Да. Не, знам, не знам защо. Примерно, а, а, как се наричаш това? А, кладенец от гуми. А, да, Мали, да знаеш, това да. е много често срещано. Много често срещано. Кладенец от гуми, някакви други скулптури, неща от гуми, да. които се използват, нали, после бойдисват се, правят да. се някакви работи. Виждам 4-5 кадъра, такива, които съм направил. Изведнъж ми идва на къла, че това му да стане много готин проект. Да, различен. Лично ме ще ме забавлява доста. Да, абсолютно. <laughs> да. И е, започнах да го правя това и направо си го снимам. Постоянно е. Примерно това като го видя и винаги да, си го снимам. Вижте го ме снимаш си и отиват в си, проект. Може да не го покажа, защото не е станала хубава снимка. Да. Обаче то си отива там. Може да, да отида по друго време и да го снима с друга светлина. Да. Вече тази същата гума. Защото тя си това, тази скуптура, да. кавички тя си стои там. Да. Отивам в друго време. И, и по, този начин, по този начин само работя, нали, по нещо зададено. По гуми. Да. <свят> а. Ам... Това нещо, което ти казах, иллюзията за смисъл е много интересно, така пак а... почти случайно. Всъщност там а, има едно ограничение в а, цветовата гама. Всичко е почти монохромно, само черно-бяло. Да, това е интересно също. Обаче всъщност има и много малко цветове, но всъщност кадрите са цветни. Да. Както и почти това с а, кръста. Може би. Не, не точно. Не. Я, като... Може би едни котки имаше. За се ни... Чай, че паролата е много не Чай да погледнем. Те са тук, нали? По-скоро като този. По Скоро като този. Да, виждам. А, ето да, всъщност. Е, Има цветове. Има цветове, обаче основната гама е монохромна. Да. Черно и бяло. Да. И всъщност тук този кадър е една дъска, която все едно те гледа. Да, това е някакво лице. Да. Или пък като този. Това, е пак... това е цветна фотография, но виж, основната гама е пак черно и бяло. Или Почти да е монохромно. Е... Да, абсолютно. И пак Светкавец е този обезглавен паметник. Просто е скандално. Че... <laughs> да, и има фрейм в фрема. Това <laughs> да не да. А, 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 анализирам, аз да се правя на разбирач. Ами... Добре. Нещо последно има ли, което искаш да покажеш или да кажеш на нашата аудитория днес? Много ми е трудно така да обобщавам. Аз заобщо. винаги питам дали някой иска нещо да си каже, защото може някой да иска нещо да си каже. аз да не съм го питал и той да... Да, да. Ще спра, защото хората не искат. <съкълт> <сък> Често така. <сък> да, да. По-добре ти им задай някакъв е, финален въпрос, отколкото да. Да, да ги моля, защото да. ние след като сме говорили близо не знам, тази, чес, час половина, половина стана, говорим, и, мисля, че се и по просто всичко нега. ни е общо взето някакъв как да кажа изморени сме първо от приказки да. и много теми сме минали и общо си... всичко съм забравил да, какво искам да кажа финален... дори да съм имал. прав си, прав си ще се измисля финален въпрос, то обикновено е Коя книга последно чете, която те пътък Аз не чета, ако я знае колко, но ето тази а, път. ето ти като каза, а, основно какви вдъхновения имаш? Да. Примерно, книгата, защото ти каза за книга, ето книгите са ми вдъхновение. музиката е вдъхновение. Да, ние за това не говорихме, ти си музикант Кино, също. Да, киното е вдъх, изключително вдъхновение за мен. Фотографията, разбира се, въпреки че истината е, че аз леко се опитвам да не гледам чак толкова много нали? фотография на да си... Ами Да, да, да. Да, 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 да се опитам нещо от себе си нали, да валя постоянно, въпреки че е изключително трудно. Но все пак гледам фотография. Не казвам, да. че абсолютно не да гледам. Да, разбира се ще влече. Дори и лоша, както ти казах. Да, това е много интересен прием, всъщност. Стига да знаеш коя е лоша. Трябва да, да, трябва да знаеш как да не снимаш. Да, ама да, да. да наистина, това е много Разбирася. добро. Ама, ама му... трябва да знаеш първо както казваш, коя е лоша. Да, уча се и аз още mm -hmm. да знам коя е лоша и коя не е. И а, мотоциклет караш, каза. Да. да Което това. пак си вита... Много е готино. Да, зареждащо е доста. Да. Много е зареждащо. Тоест, трябва да има и извън това други неща, които. Ами, това, което говорихме, трябва човек да е богата личност, колкото е възможно повече. М -м -м. И това е един шорт кът към добро творчество. Да. Изобщо. Да. Ако човек се замисли, няма добър творец, който не е богата личност. Да. В която и да е област. Да. Замислете се за най-добрите тези, които познавате, които са останали в историята. Mm. Всички те са изключителни личности преди всичко. Абсолютно, абсолютно, абсолютно. И а, има една, нали, една така концепция, че големите постижения стават на границата на различните области. Mm. Да. Ти трябва exactly. да, да познаваш една област изключително и друга област изключително. И да. двете области, като се опиташ да ги съчетаеш, нали, тази концепция за всичко е ремикс. Когато Абсолютно. ги съчетаеш, обаче да. ти трябва да ги познаеш изключително добре, ги съчетаваш в а, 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 почти разпъвайки ги много, и тогава ги съчетаваш, и тогава можеш да откриеш нещо ново. Да. Това е във връзка с името на твоя подкаст Креативен да. живот. Как Той да бъдеш, нали, възможно най-креативен, когато Съчетаваш дали, на границата на възможностите на различни области. Е, това е. Да, готин. Много готино. Да. да, да. А, аз също вярвам в това нещо и, и мисля, че е страхотно резюме и невероятен финал. Да. Наистина, когато събираш различни неща, които правиш и които са в теб, да. на границата. Обаче задълбаваш, възможно най-много. Е да, задълбаваш, защото ако си да. повърхностен. Ще... Ако си повърхностен и нещо, което съчетаеш, пак ще бъде по И То ще бъде по Да. Това е причината на мен да ми е трудно. Защото не правя толкова дълбоко стрит, примерно. и. Ема, и така, то, нататък. То не става веднага. Това да, нещо. това е друг, да разбрах. То Не става веднага. Take your time. Да? да, да. Take your time. Задълбавай, лека по лека, опитвай. Да. Никой не се е родил научен. Да, Колкото и да е клишера. Ма, ма, и аз не съм научен, нали ти казвам. Аз продължавам да си уча. Разбира се. Аз ще се радвам живота ти здраве и да продължи да снимаш че след 5-10 години пак да говорим за фотография и да видим тогава стилът и ще... Представяш си. Ще... Много no, ще е яко. Между другото нямам търпение, но ще го изчакам. Защото и... ти здраве. Да, ще сме в друго. Добре, ето, ще се един ремайндър след 5 години. Ще е се обая, за да разгледаме какви снимки правиш в момента. Да. А, ако си окей, okay, разбира се. Разбира се, винаги теб. Много благодаря. Благодаря много, че дойде. И че аз се се благодаря. благодаря на хората, които ни слушаха. А, отдолу ще има линкове към нещата, които обсъдихме. Ще могат да последват. А, благодаря ви, хора. Сега остават тия, които от вас снимат, след като слушаха това подкаст, доходят и да снимат, нали така? Абсолютно. Да. И, и преди да излядат да снимат, може да се абонират за новия ми нюзлетър, който се казва от хубавото. И там споделям такива хубави неща, които си говорим тук. Който му се дадат пари, може да отиде в Patreon да подкрепи подкаста. А, благодаря на тия, които вече го направиха. И за мен това е просто невероятен факт, че се случва, но така, случват се някакви неща. Пак ти благодаря, Силин. Беше много приятно. И на мен.